Здравейте хора, аз съм Немо 2 и тук сме с другия ми акаунт, четвърката Арена 4 и днес ще отваряме 2 фри честа и един magical чест. Нека започваме с първи фри чест. Така, миньони. Добре. Ще 3 голд, 5 тесли и една инферно. И сега magical честа. 391 голд, 8 барбегане, 9 миньон хол, 29 стрели, Том 5 рейд мускитара, рейд 2 и... Добре. Имаме две карти. Отключени нещо. Тук да минем нещо. Добре. Имаме две карти отключени. Ето тая и тая. Това ще го сложа в това. Оп, не това е. Не също част. Уф! Ето това. Ще апгрейднем миньоните. Ще 20 голд. Напред, ще барбеганите. Да, почти съм на 5 левячки, така. Опа. Добре. Така прометох тези излишъци. Инферно клад, който е по-ефтин канал. Почти инферно клата. Левячки, канал по 20. И сме вече на 5 лева. Така, то. Вече сме на... нещо, magical чест 90. Добре, нека направим една атака. Блок. Снауич. Giants. Миньон хор. Убита. Не! Поне бомбата си гърна нещо. Не, нищо не гърна. Вау. Така сме бейби драгон в тъмата. Няма да защитава. Короче, първо. Та инферно плана е много напасно. И рик. Ще пусна Giant-а. Ще пусна Лучърка. Това ще занимава с тези. Той пусна Лучър. Пусна една вълкирна. Не. Giant skillet. Барбегани. И да. Тяхната защита обаче е много добра. Не! Ти бъй. Извинявам те. Извинявам се. Не. Да, стреляте. Мини пета. Сега ще бъра за това.
Не. Значи, не. Ще пусна такова лича. Не. Така. Присъм. Не. Не. Ударят. Джанта, бързо! Бързо, Джанта! Давай, Джаянт! Не. Разбиха ме. Не! Остана! Не! Ох, така си път. Не, носам! Не! И сега представите си да... Бежи! Си. Ех, мамицата ти, виж какво стана клъта, бе! Ех, той витае. Това ще е за клипа, но псувах. Извинете. Това ще е за този клип, надявам се да ви хареса.